Основателят на една от най-популярните партии в Русия, Либерално-демократичната партия, Владимир Жириновски, почива на 6 април 2022 година. Но след смъртта му за политика започват да говорят като загадател, пророк, оракул, тъй като някои от предсказанията, които Владимир Волфович прави през годините, се сбъдват с висока точност. Лидерът на партията е бил хоспитализиран на 2 февруари. Това се е случило 22 дни преди началото на специалната военна операция в Русия и 2 месеца по-късно политикът е починал. И днес е почти невъзможно да си представим как би оценил ситуацията в страната, какво би казал за хода на военните действия и какво ще бъде бъдещето на света. Но малко хора се съмняват, че всичко, което е казал, е истина, и това въпреки факта, че преди всичките му прогнози са изглеждали невероятни. Имало и такива, които открито им са се пресмивали, но както е предсказал Жириновски, Крим се е върнал на своето родно пристанище. И преди да продължим, искам да споделя с вас, че всеки един мой видеоклип се превежда на над 100 езика. Сред тях са едни от най-говорените езици в света, като португалски, китайски, испански, френски, английски, украински, италиански, турски, индийски, немски, японски, арабски и още много други. Не забравяйте да включите субтитрите. Приятно гледане! НАТО готви война с Русия. Още през 1999 година Жириновски е казал, че алиансата ще се разшири на изток, независимо от всичко. Политикът е обяснил това като основна цел на НАТО – война с Русия. Те няма да отидат директно във военен конфликт с Русия, но ще натискат Украйна, Беларус, Балтийските държави през Кавказ, е казал политикът по време на реч в Съвета на Европа. Крим е наш. През 2014 година в Украйна беше извършен държавен преврат. През февруари същата година, по време на среща между руския президент Владимир Путин и политици, лидерът на Либерално-демократичната партия Жириновски се е наклонил към президента и е казал, че е време да вземем Крим. Вие сте пушечно месо. Още през 2006 година, по време на пътуването до Киев, Жириновски се е опитвал да предупреди украинските власти за приятелството с Запада. Политикът се е опитал да му отвори очите за истинското отношение на американците към Украйна. Владимир Волфович открито е заявил, че САЩ не се нуждаят от самата Украйна, а от Крим без руски флот. Вие сте за тях проходна платформа, пушечно месо. Никога няма да те приемат, няма да бъдеш. Те ще унищожат вас и Полша, тъй като вие сте географски разположени между Брюксел и Пекин. Ние ще защитим луганските и донецките телевизионни канали. Руският политик е споделил на украинската публика, че ако някой бомбардира Луганск и Донецк, тогава Русия ще защити тези градове. Телевизионният водещ Савик Шустер саркастично е попитал дали Русия има такова право, на което руският депутат директно е отговорил: Руската федерация има концепция за национална сигурност, в която всичко е ясно разписано. В тази връзка Жириновски призовава да не се заплашва Русия. Трябва да се отбележи, че думите на лидера на ЛДПР са били приети от всички в залата със смях, но 14 години по-късно Русия се застъпва за жителите на Луганск и Донецк. Ние признаваме републиките. Малко преди хоспитализацията Жириновски е направил прогноза. Ставало е дума за съдбата на Донбас, по-специално през януари 2022 година. Политикът е заявил, че въпросите за войната и мира сега се решават. Или ставаме суперсила, или ще ни тъпчат още 50 години. Ще стрелят по Донбас, ако признаем републиките. Пак ще стрелят. Това не е решение. Какво е решението? В нашия щаб знаят. Това е основното решение, което трябва да вземете, и има всички основания за това. За нашата победа над Запада. Цяла Украйна ще се върне към Русия. Англосаксонците винаги са планирали да победят Русия, като настроят украинците срещу нея. Жириновски говори за това в ефир още през 2018 година. Кримската война, 1854 година. Британският лорд Палмерстън, той казва: не аз, украинците са дърва за огрев, които ще хвърлим в печката на антируският бунт. Това е какво се случва сега. Ако не правеха това, което правят, никога нямаше да върнем Крим. Никога нямаше да се върне и Донбас. Ще върнем всичко. Колкото повече нацисти в Киев, толкова повече грешки на киевското ръководство, толкова по-бързо ще свършат. Цяла Украйна ще се върне в Русия, е казал политикът. Мобилизация. През 2015 година лидерът на Либерално-демократичната партия е призовал руснаците да се готвят за частична мобилизация, тъй като ще има война, санкции и всичко си струва. Единственият начин е да започне война в някоя част на Европа, а след това новият план на Маршал. Започваме да възстановяваме. Война. Гответе се за мобилизация.
частична, е заявил покойният лидер на Либерално-демократичната партия Жириновски. Също така той става известен с това, че в края на 2021 година с точност до 48 часа е прогнозирал датата на мястото на войната с Украйна. Освен това, политикът е говорил и за факта, че затворниците също ще участват в военните действия. Трета световна война ще започне през 2024 година. В фрагмент от вечерното предаване "Вечер с Владимир Соловйов" с участието на лидера на ЛДПР, излъчен през юли 2019 година, руснаците са открили пророчество за близкото бъдеще. Трябва да вземем под внимание ситуацията в Близкият изток до 2024 година. Там ще се развият такива събития, че всички ще забравят какво изобщо е Украйна. Въпросът се насочва към Трета световна война. А Иран не е Виетнам, нито Северна Корея, нито Косово. Тук ще се случат най-ужасните събития, е прогнозирал тогава политикът. Жириновски е предсказал началото на специалната военна операция с разлика от 2 дни. През декември 2021 година политикът е заявил, че в 4 часа сутринта на 22 февруари ще се случи някакво събитие. Той също така е отбелязал, че 2022 година ще бъде годината, когато най-накрая Русия отново ще стане велика държава. Иска ми се 22 година да беше мирна, но аз обичам истината. Казвам я от 75 години. Това няма да бъде мирна година. Това ще бъде годината, в която най-накрая Русия отново ще стане велика страна. И всички трябва да замълчат и да уважат нашата страна, иначе ще ни затворят устата и ще изтребят руснаците първо в Донбас, а след това и в Западна Русия. Така че нека подкрепим новите насоки във външната политика на Русия в това отношение, е обявил тогава Жириновски. Той предсказва частичната мобилизация 7 години преди тя да е започнала. Владимир Волфович, колкото и да е странно, успява да предвиди началото на частичната мобилизация в Русия. Той заявява това още през 2015 година в предаването Петър Толстой по Първи канал. Защо ще започне войната? Обяснявам като юрист. Причината ще бъде, че огромните капитали, трилиони долари, няма къде да се инвестират. Парите изискват война. Първо ще се доставят оръжия там, после ще се вкарат войски. Всички да се подготвят за мобилизация, частична мобилизация. Европа няма къде да ложи парите си, а парите изискват война. Те трябва да дадат тласък на икономиката, да доставят оръжия, а след това да възстановят разрушената Европа. Всичко ще бъде съсипано, е заявил тогава Жириновски. Предсказва катастрофа на пътнически самолет край Крим. През юли 2014 година се разбива пътнически самолет Boeing 777-200 на авиокомпания Malaysia Airlines. Самолетът е изпълнявал полет от Амстердам до Куала Лумпур. Тогава при катастрофата са загинали 283 пътници и 15 члена на екипажа. Събитието се е превърнало в истинска геополитическа криза. Ще започнат саботаж в Крим, ще свалят някои пътнически самолети и всички ще спрат да летят за самолети. Ще взривят някои фериботи и хората ще се страхуват да използват фериботи, е заявил Жириновски само месец преди катастрофата. Той е знаел всичко за рязкото покачване на цените на топлоенергията. Владимир Жириновски е успял да предвиди безпрецедентното покачване на цените на топлоенергията. Всъщност то се е случило на фона на началото на специалната военна операция, а дори и по-рано. Ще плащате 1000 евро за газ. 1000, обещавам ви, но вие нямате такива пари, за това ще замръзнете, изтъква политикът през 2006 година, обръщайки се към Запада. Цените на природният газ в Западна Европа се повишиха бързо през октомври 2021 година на фона на преминаването към възобновяеми енергийни източници и намалените доставки от Норвегия, Русия и САЩ, както и на повишеното търсене. Миналата година цените на природният газ в Европейския съюз достигнаха рекордни стойности. В същото време повишаването на цените на горивата в Америка е предизвикало безпрецедентно обществено недоволство. Той предвижда и масовите безредици в Казахстан. Едно от предсказанията на Жириновски се е сбъднало – масовите безредици в Казахстан. Бих посъветвал, аз самият съм оттам, моите сънародници, не чакайте голяма ескалация и евентуално някакви сблъсъци. Преместете се в Русия. Изпратихме писмо до министъра на вътрешните работи да ускори издаването на паспорти на всички руснаци от Централна Азия и Казахстан, е заявил лидерът на ЛДПР през юли 2021 година. Той не е сгрешил и много скоро на територията на Казахстан наистина са започнали масови безредици. Има още много предсказания на самия Жириновски, които той е направил във времето, но колко от тях ще се сбъднат, само единствено времето ще покаже.